Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Зарков. Ще ви направя реплика с уговорката, че принципно това, което вие казвате, сте прав. Но ми се ще този енти на брой дебат, който водим на тема Изборен кодекс, вече да бъде малко по-задълбочен, малко по-отговорен и всички ние да се отнесем достатъчно отговорно, така, щото да гарантираме конституционните права и в това число изборните права на българските граждани. Днес водим поредния дебат. Преди няколко седмици водихме един ужесточен дебат, който, уви, не доведе до нищо добро. Поне в това състояние, в което ние виждаме изборния кодекс, той е изпълнен със съмнение, изпълнен с разпоредби, които противоречат на Конституцията, разпоредби, които отнемат права на българските граждани и разпоредби, които буквално ги лишават да гласуват. Това от една страна. От друга страна обаче ние не казваме и кой точно ще е пътя, в който ние да гарантираме честността на вота. Говорим за машините. Добре, да, машините. Трябва да е машинно гласуване. Има тази разпоредба в закона. Водили сме дебати на тази тема. Но тук въпросът е, дайте да го довършим така, щото тези протоколи да не бъдат сбъркани. Има ли вариант? Има. Можем ли да го направим? Да. Преди време бяхме направили разпределението в изборните секции, така, щото всички парламентарни групи, представени парламентарни партии, да имат своето присъствие в тези секции. Това е добре, трябва да се запази, трябва да се развива, но те достатъчни ли са за гаранция на честността на вота? Не, не са. Кое е следващото упражнение и ние всъщност ще намерим ли този подход заедно в тази зала, за да гарантираме този вот на гражданите от една страна? Благодаря ви за внимание. Благодаря, уважаеми господин Летифов. Втора реплика. Заповядайте, господин Иванов.